чат, искате ли да ви кажа топ стратегия да си купувате супер яки шокаритетни сватбарски риски? Искате ли топ лайфхак? Отивате в скъп магазин за костюми. Така, това е първа стъпка. И намирате онова нещо, което е на най-много проценти оф. Което никой не иска да носи. Буквално, което никой не иска да носи. И го взимате и си го слагате. Мега топ лайфхак. Значи, е така намирате най-шокаритетните, най-джиджените сватбарски риски. За без пари, топ марки. Топ лайфхак между другото. И въпросът е да ги носите все едно сте дедо Боже. Ти колко ризи имаш? Легит ризи или шокаритетни ризи? Легит и шокаритетни. Така, мисля, че имам 4 легит ризи и имам към 15 шокаритетни.